Какво става, роялчета? Аз съм Боянчо Мадафака и днес ще играем Тривиадор, която играе с някакви въпроси, трябва да отговаряме, свързване с някаква история. Извинявам се, наистина, че правя малко късничък клип, защото просто сега ми хрумна да го направя. И аз съм се развил много, трети левел. Ужас. И сега да започнем малко да играем, ще видим за какво става въпрос. Доколкото помня, има някакви чукове и бинокли, те ми помагат там като подсказване. Като цяло аз тази игра няма много харесвам, просто един мой приятел ми я предложи да играя и аз реших да я поиграя, да видя за какво става въпрос. И ако ви харесва, напишете толкова в коментарите, че искате да правя още такива клипове. И нека да започваме, аз съм червените. Така, окей, първият въпрос е: колко вида въпроси има в играта Тривиадор според начина на отговор? 63. 2. О, гадно. Лол, добре. Тя май ще ме заобградят. Окей, добре. Приблизително колко тайни комитети създава Васил Левски? Мисля, че беше 2. 500. What? И пак не познах. О, не, ужас. Тия сега ще ме заобградят. И те оправят някакви зломи, аз съм сигурен просто. Колко години е бил производството моделът на Ford? Колко години? 5? 19? О, аз бях най-близо. Господ е българин. Така, аз избирам и тук горе. И долу. През коя година Мадона изнася концерт в България? Май беше през 1863. 2009. О, ужас. Пак аз не познах. Явно тази игра хора ще загубя. Това е много лошо. Ужас. Това е много лошо. Сега къде ще сложиш? Там. Окей, добре. И така, следващия въпрос е на Пенсилвания Авеню. Кой номер се намира в Белия дом? Кой номер? Мисля, че беше 63. О, аз бях най-близо, въпреки че бях и много далеч. Окей. Това беше малко странно. Аз избирам да го направя тук. И там горе. Не, добре, окей.
И така си избирам да завладя тоя. От какво е била построена къщата на вещата пръската на Хенри Гретел? Лакомство, май. Колко години Стивън Кинг пише романа под купола? 5? Не знам. О, аз бях по-близо. Окей. Коя българска река извира от Рила или се влива в Бяла места? Велика, а не Черна места. Странно, това не го знаех. Добре. Следващия е това е зеления. Рули. Рули марули. Каква порода е известна куче Бетовен? Сан Бернар, пинчерен изкучен грамотенец. Сан Бернар, естествено. Как ще е немска овчарка? Бавняра. Десислав 24. Частта прода ме завлади. О, не. Явно не. Като актьор си партнира в романтичния филм Болката беглец за Реза. Брат, не, Ричард Гълт. Да. Джулия Робъртс. Музикалният интервал в колко степени е октавата. Той е от 7, защото това ми е любимото число да бира. О, почти познах. И пак не съм аз. Ужас, хора, ужас. Кой е роден в Софрони Орешански? Къде е роден? Сливен. Не, Копривчица. Котел, фак! Ужас. Какво е международният код на валута евро? Не, ще ме бият. За какво се отнася Питагоровата теорема? Лице на окръжност? Окей, добре. Той пак му напада, много е тъп. Хамелеоните, влечоги. Окей, вече съм аз, смятам да завладея някой. И аз смятам да е той. Кой български футболист играл в ФК Барселона? Любомир Божинов. Христо Стоичков. Вау, хора, вече да знаете, че е бил Христо Стоичков. Синия кос направи. Десислава. На кое да спомня рейсните 1 юни. Добре, хора ми. Така, сега съм аз. И той път ще го заводя това. Това зеления трябва просто. В гръцката митология косата на чудовището Медуза е от обикновена коса с змии, червей. Мисля, че беше змии. Yes! Не, северна, южна. Окей. Добре. И последно, какви създания обитават Jurassic Парк в анимирания филм? Значи, динозаври. Yes! Много съм добър просто.
Добре, и сега последно зелен, червен, син. Окей. Какво е малеби? Доматна форет, мисля, че десерт, айде. О, десерта. Сега съм аз. Трябва да пробвам да го завладея това. Фартовка. Фартовка ви. Забелязах. Кой не писал продължението малко носа музика? Таковато е ясно. Просто Амадеус Моцарт, естествено. Бум! Кой според легендата е произнесъл думите и все пак тя се върчи? Галилео Галилей. Окей. И край на играта. Естествено, аз съм пак на кое място? Аз съм на второ място. Окей. Добре хора, това беше всичко от мен. Надявам съм да съм ви харесал. Не забравяйте да напишете долу в коментарите, ако искате да правя още такива клипове. Това беше всичко от мен. Май. Да, и другия кръст аз да ви покажа една изненада. Която е свързана с Clash Royale. Надявам всичко да ви е харесало и чао!